В това видео Светни ми събра за вас 7 от предсказанията на Стивън Хокинг, които е направил за смъртта на Земята през следващите 200 години. Пригответе се да чуете някои доста плашещи начини за края на света. О, да, определено ще останете шокирани в края на видеото. Нека не губим повече време. Най-известният учен след Айнщайн Стивън Хокинг ще остане в историята с неговия новаторски принос в физиката и космологията. Диагностициране с МНД или в превод заболяване на моторните неврони в много ранна възраст, едва на 21 години. Вместо да приеме това, което докторите му казали, че ще живее още само 2 години, Хокинг счупва всички прогнози и посвещава целия си съзнателен живот в преследване на знания и обяснява непознатото. И докато неговите разкрития са дълбоки и вдъхновяващи, неговата гледна точка за бъдещето на Земята и нейните обитатели е доста песимистична. Ето няколко предсказания на великия учен за това как и кога Земята ще срещне края си. Генетично модифицираните ваксини ще ни забият нож в гърба. Сертифицираният учен казва, че една от най-големите заплахи за човечеството няма да дойде от космоса, а по-скоро от това какво хората ще създадат тук на Земята. Откакто учените започнаха да си играят с генетично модифицираните вируси, за да лекуват болести, започнаха да откриват и нови възможни ползи от тях. Например, изследователите се опитали да създадат вирус, който убива раковите клетки. В резултат на това обаче получили вирус, който се бори с алкохолната зависимост. Той работи като представи определена информация на невроните, които отговарят за алкохолния подтик. В днешно време фармацевтите дори комбинират няколко смъртоносни вируса в една доза. Освен това правят и някои доста странни неща със смесване на ДНК. Подобен пример е ротавирусната ваксина. Създадена е да предпазва децата от ротавируса. Много бебета получават по 3 дози от ваксината преди дори да са навършили 6 месеца. Това, което не ви казват обаче, е, че тази ваксина е създадена от кръстосването на човешкото и кравешкото ДНК. Бебетата са двойно по-изложени на възможност да получат пристъпи през първите 2 седмици след ваксината. Намеренията на фармацевтите може да са и добронамерни. Проблемът обаче е, че не можем напълно да се разбере дълготрайните щети, които тези смески могат да доведат. Всеки път, когато някой се опита да предупреди хората за опасността от някоя ваксина, мейнстрим мнението надделява. Извънземни ще нахлуят в нашата планета. Хокинг беше твърдо убеден в извънземния живот. Също така и, че е възможно да ни нападнат. И за съжаление най-вероятно няма да дойдат с мир. Но първо трябва да се върнем в началото. Буквално в началото. Навярно вече сте чували за теорията за големия взрив. И не, не говорим за сериала, разбира се, а за експлозията, която поставя началото на нашата вселена преди около 13 милиарда години. Хокинг обаче излиза с една друга теория за мултивселени. Според тази теория, вселената, както я познаваме, е само една от 10-те, които са създадени по идентичен начин по едно и също време от голям взрив. Или просто казано, паралелни вселени. Макар че нямаме доказателство, че сме единствената интелигентна форма на живот с толкова много планети, галактики и вселени, все пак имаме шансове космически създания да попаднат на нашето парче реща се скала и да решат да се отбият. И тук стигаме до два възможни изхода. Или ще ни затрият, или ще искат да ни изучават като лабораторни мишки. Вселената ще достигне своят край. В последната си работа, Плавен изход от вечното оголемяване на Вселената, завършен едва 2 седмици преди кончината му, Хокинг предвижда, че Вселената ще изчезне в мрак, защото всички звезди ще изгорят горивото си и предупреждава, че отчаяно се нуждаем да намерим други вселени, ако искаме да оцелеем. Роботи ще заменят хората. Макар че живота на Хокинг зависеше изцяло от изкуствен интелект, той не му се е доверял. Дори веднъж споделя, че това може да е най-лошото изобретение в историята на нашата цивилизация. Защото навярно ще замени хората изцяло. Въпреки че изкуственият интелект в днешно време е много полезен, Хокинг казва, че по-нататъчното му развитие може да е фатална грешка, ако не обърнем внимание на рисковите, които може да доведе. Предвижда още, че когато хората развият изкуствен интелект, той ще започне да се възпроизвежда сам с нарастваща скорост. Тази нова форма на живот може евентуално да надхитри и да превъзхожда хората. Или още по-лошо, да реши, че хората не са му нужни вече. Хокинг е сигурен в това, че няма особено голяма разлика в това на какво е способен човешкият мозък и това какво може да постигне изкуственият интелект. Въпреки сериозните предупреждения, повече и повече инвестиции се правят в по-нататъчното развитие на тези технологии. Ядрени оръжия ще унищожат човечеството. Хокинг вярва, че агресията и ирационалното поведение са нашата най-лоша черта като хора и ако не се променим,
е много вероятно да се самоунищожим. Въпреки това не виждаме намаляване на конфликтите в днешно време. Развитието на военните технологии и оръжията за масово унищожаване могат да доведат до унищожителни последствия, което от своя страна да сложи край на света. Трябва да намерим друга планета, на която да продължим да живеем. Според Хокинг, в следващите 100 години трябва да намерим друга планета, на която да живеем, защото Земята вече е достигнала до точката, след която няма връщане. За да се спасим от проблемите като свръхпопулацията, недостига на ресурси заради свръхпопулацията, пандемии, замърсяване, трябва да открием нови светове и да станем многопланетарен вид. Какви обаче са възможните опции за двойници на нашата планета? Въпреки че Луната няма атмосфера, тя е най-близкият планетарен обект до нас, който има огромни находища на природни ресурси. Освен това, на Луната има данни за видими следи от вулканична дейност. Тези места могат да бъдат страхотна локация за създаване на колония. Въпреки това, на Луната има висока сеизмична активност. Измервани са земетресения с магнитуд от 5,5 по Рихтер. Такива силни земетресения са способни да разрушат сгради и други конструкции. Марс е друга планета, която е способна да ни приюти. Но почвата на планетата е изключително токсична. Освен това, температурите са брутално ниски, а атмосферата не става за дишане. Очевидно, това не е идеалният наш нов дом, но ако се подходи достатъчно компетентно и се построят добре предпазени бази, може да постави човечество в начален етап на колонизиране на червената планета. Церера е планета Джудже и се намира в астероидния пояс между Юпитер и Марс. Астрономи казват, че може да съдържа над 25% вода, което е добра новина за нас, които не можем да съществуваме без вода. Тази планета Джудже дори е разглеждана като потенциално място за събиране на вода за дългите космически мисии. Заради липсата на атмосфера няма да е възможно да изпитаме промяната на времето или да видим каквито и да било цветове в небето, ако живеем там. Четвъртата най-голяма луна на Юпитер – Европа. Тя е покрита с ледена кора, която може да съдържа цели океани с вода. От друга страна е постоянно обстрелвана със смъртоносна радиация, която хората няма как да преживеят. Плюс това и температурите са нечовешки ниски. Най-голямата луна на Сатурн, Титан, може също да е потенциална планета за колонизиране. Предимствата, които бихме имали да живеем там, е, че има атмосфера, която пази повърхността от радиация и метеоритни удари. Недостатъци са, че атмосферата се състои от 95% азот, 5% метан и 0% от това, което ни трябва да дишаме – кислород. Бъртовчера на Земята – Кеплер 452b. Тя се върти около Слънце подобна звезда на разстояние от 1400 светлини години от нас и изглежда точно като нашата планета. Може дори да има течна вода на повърхността си. Не можем да бъдем сигурни, защото планетата е покрита с гъсти облаци почти през цялото време. Земята ще се превърне в огнено кълбо. Хокинг предвижда още, че нашата планета ще избухне в пламъци след по-малко от 600 години. До тогава планетата ще бъде толкова пренаселена, че нашата енергийна консумация ще загрее планетата до такава степен, че просто ще загинем. Тук нещата стават още по-зле. Хокинг добавя, че глобалното затопляне ще направят условията на Земята подобни на тези на Венера. Средната температура ще бъде около 250 градуса. Дъжд от сяра ще вали редовно, а ветрове от 100 метра в секунда ще направят повърхността просто необитаема. Ученият казва, че промените в климата са най-големият проблем, пред който ще се изправим. А това е нещо, което може да предотвратим, ако действаме сега. И определено е нещо, което не трябва да отлагаме. Кое предсказание смятате, че ще се случи? Кое от тях е най-страшно според вас? Споделете ми отдолу в коментарите. Не забравяйте да споделите видеото с близки и приятели. Защото всички трябва да сме наясно с това какво може да ни се случи. И ако това, което видяхте ви хареса, ударете едно харесване. За да останете светнати, се абонирайте и активирайте камбанката. Сега ще ви излезе предишно наше видео, може да го изгледате, заслужава си.